Молотов дал да се разбере, че руснаците са готови да подкрепят България за Южна Добруджа. За сметка на това те ще поискат от Румъния, Бесарабия и Северна Буковина. Добруджанският въпрос намесва и Унгария. Тя също ще поиска от Румъния, Трансилвания. На 27 юни 1940 година Хитлер и Рибентроп приемат в Залцбург Филов и външния министър Иван Попов, които настояват за връщането на Южна Добруджа в границите от 1913 година. Филов не пропуска да увери фюрера, че ако добруджански въпрос се уреди с негова помощ, болшевизма ще загуби позиции в България. В същото време руският вестник Известия пише: искането на България да й се върне Южна Добруджа е справедливо и напълно обосновано. Естествено, тъй като Райха и Съветския съюз са в привидно добри отношения. На 19 август 1940 година в румънския град Крайова започват преговорите. В началото на септември те навлизат в фаза на застой. Начело на българската делегация е Светослав Поменов, а на румънската Александро Кретезиано. Румънците се отказват от Силистра и Бълчик, но настояват за корекция на границата от 1913 година. Намесват се Германия и Италия. На 2 септември преговорите са подновени. На 6 румънският крал Карол абдикира и властта преминава в ръцете на маршал Йон Антонеско. Веднага на 7 септември новото румънско правителство подписва връщането на Южна Добруджа към България. Договорът е международно признат и получава одобрението на Съветския съюз, Германия, Франция, Англия. Сключени са и спогодби за размяна на населението и финансово уреждане. На 21 септември българските войски влизат в Южна Добруджа. По всички пътища от цялата хлебородна добруджанска степ се носи буйния поток на българската войска. Народът с ура и песни, светя и радостни сълзи се стича при офицерите и войниците, които накичени с цветя и пъстри селски кърпи, поемат и сърдечно стискат стотици, хиляди братски десници. Цар Борис III е на път да осъществи националните идеали. Цар-обединител. С този лозунг ще го посрещнат добруджанци.